цялата история на БКП, такава каквато няма да ви я разкажат нито в училище, нито кремълските пропагандатори у нас. Вижте първия клип от поредицата ето тук. В него разказахме историята около създаването на партията и разгледахме живота на един от най-големите българофоби в историята ни, Георги Димитров. Днес ще си поговорим за мрачната дата 9 септември и как това дава началото на подемът на необразованите. Това за мен е падение. Девети септември 44-та носи по-катастрофални последици за духа на народа ни, дори и от разпокъсалия България Ньойски договор след Първата световна. Независимо, че на моменти ще съм емоционален, няма и сантиметър да отстъпя от точната фактология. В нощта на 8 срещу 9 коалицията Отечествен фронт прави преврат в страната, завземайки няколко ключови сгради в центъра на София. Най-вероятно превратаджиите са си мислили, че наистина това се прави в полза народу и с последвалото идване на съветския Бутуш ще станем Швейцария на Балканите. Започва тотален терор, прераснал по-късно в народен съд за всички несъгласни с новия поробител. Бройката е смазваща. Тук говорим за десетки хиляди души, голяма част от тях от елита. Видни политици, общественици и интелектуалци са избити без съд и присъда. За народния съд съм говорил и друг път, сега обаче обръщам внимание на друго. Вече може би започвате да се досещате защо тази дата е начало на подемът на неуките и необразовани маси у нас. Само гледай, зрителю. Почваме от там, че след 9 септември 44-та се премахват изискванията за образователен ценз за учители. Значи 1000 номера. Завършен трети клас? Супер си! Идвай да преподаваш немски, биология и химия едновременно. Първата година е трудно. После се свиква. Какво да правят милите комунисти, като първата им работа е да избият всичко несъгласно, а по стечение на обстоятелствата то е и мислещата, можеща част на народа. След 9 септември в обществото започват да властват нови ценности. Политическа лоялност, раболепие и посредственост. Ако се водиш от свободна мисъл, критично мислене, индивидуализъм, жив и здрав, моето момче, куршум или въже, избирай. Власт имащите започват да дискриминират квалифицираните личности и така налагат илюзорно чувство за превъзходство в необразованите маси. Ако се чудите защо толкова много прости хора в България се мислят за велики, ей на. Ей това е родова памет. Българите са имали два избора. Много да знаят и да имат мнение или да не знаят много и да козируват на вече козируващи на Москва имбецили. Мотивация за професионално развитие. Нулева. С това кариерното развитие ти се обезсмисля и тогава най-добре би ти било да си безгласен бачкатор. Как според вас представят тази светла дата на аудиторията си партийната телевизия на БКП? Разбира се, че с широка усмивка. А днес се навършват 78 години от 9 септември скотовъстание в България. Усмивката! Гамбони, двама плати! Садомазохисти, сър. На тази дата правителството на Константин Муравиев е свалено и на власт с подкрепата на армията, партизани, комунисти, идва Отечественият фронт на Челски Мон Георгиев. В резултат се промени устройството на държавата, социалистическо, с близко партньорство с Съветския съюз. Близко партньорство, господи боже мой, той така и Лукашенко е в едно близко партньорство с Путин. В никакъв случай не е копче на ревера му. Да не използвам и други цинизми, че е лява мъжка семенна железа на Вова. Боли, не боли, това е истина. България започва да строи социализъм. Строи социализъм, да се чете, строи концлагери. Фън факт, за да можем да сме още по-близки със Съветския съюз, комунистите не подминават и българската азбука. Значи 1000 номера. 1945-та отпадат две букви от нея. Буквата Е двойно или Яд, заменена с Я или Е, и буквата Голям Юс или Широко носово Ъ, заменена с Ъ. Буквата Ъ или така наречения Ер голям пък я премахват от края на думите. В СССР са премахнали същите две букви Яд и Голям Юс, как ние така ще си ги оставим? Голям прас, нали, две букви, само ето с опростяването на азбуката се опростява целият език, а опростен език води до липса на благозвучие. Комунистите трябваше да оставят в азбуката само гласните Ъ и А и да си общуваме като аборигени. Абе, изрод небесен! Наред с Народния съд, българската демокрация получава нови бонус точки. Тези бонус точки се наричат концлагери. Трудово-възпитателните лагери, по-популярни като концлагери, играят не по-малка роля в наложилия се след 9 септември масов терор. В този ред на мисли откривам малка разлика между комунизъм и фашизъм. Книгата на Желю Желев «Фашизмът» излязла в началото на 80-те в Народна република България и разказваща за устройството на тоталитарния режим фашизъм е, видиш ли,
забранена от властта само 3 седмици след издаването й. Сега какво означава това? Това означава страхливост. БКП осъзнава колко опасна може да е тя за тях, когато хората прочетат нагледно за сходствата между двата режима. Според архивите на МВР, между 45-та и 62-та в 86-те трудови лагери са въдворени около 30 000 врагове на народа. И това са само документираните. Сред най-големите атракциони в Луна парка са лагера на остров Белене, Слънчев бряг край Ловеч и женския концлагер в Скравена. Нека сме искрени, в годините на Втората световна в царска България също е имало трудови лагери, през които са минали около 2000 комунисти и леви земеделци. Историци казват обаче, че има съществена разлика между двата типа лагери. По царско време те са служили за временно изолиране на антимонархистите, докато комунистическите целенасочено са използвали тежкия безсмислен труд за тотално физическо унищожение на враговете на народа. На сърца ни да олекне, да живей, да живей труда! 62-ра уж всички лагери се закриват, но ексклузивно, само заради вас, и само заради вас, и само заради вас. Отварят отново Белене през 84-та, за да пращат там български турци, отказали да си сменят имената. И както е казал мъдрия другар Сталин, има човек, има проблем, няма човек, няма проблем. През 21 век всяка информация трябва да е задължително подложена на щателен факт-чек през канала на моя колега-ютубър Киро Дабрейк. Не дей са смят! Защо е било Белене? Знаете ли? За национални предатели. Знаете ли кои бяха в Белене? Не в други затвори, в Белене. Казва се врага на народа. Този бог тук, дете са сипал тук. Какъв е, бе? Нека да разясня за уважаемия зрител. Има Балкан разлика между враг на народа и престъпник, дори те да звучат близки по значение. Понятието враг на народа е политически термин, обозначаващ противник на режима. Той не е равностоен на престъпник. Поставяйки знак за равенство между двете, ти автоматично казваш, че всички, които не са съгласни с комунизма, са престъпници. Ма много далеч от истината. Аз лошо не съм видял от комунизма. Който е видял? Ами мисля, че се аргументирах достатъчно, така че моля да ме извините, обаче... Зловен човек. Колко невъзпитано и джендърско. Тук е моментът да отправя благодарности на Surfshark VPN за подкрепата към видеята ми, както и да направя няколко комплимента по техен адрес. Например, наскоро ми се наложи да гледам един документален сериал в Paramount Plus, което е платформа валидна само в щатите. И съответно аз да гледам този сериал имам два варианта. Или да отида физически до САЩ, или да ползвам Surfshark VPN. Виртуалната лична мрежа, както знаете, сменя вашия IP адрес и така измамих платформата, че влизам в мрежата от Нью Йорк, а не от България. Освен това, VPN-ът ви прави много по-трудно да проследим, което ви дава слой допълнителна защита. Другата супер функция, която може да използвате, е Surfshark Alert, която ти сигнализира, когато твоя лична информация изтече в нета. Това може да стане, ако ровиш в неблагонадежни сайтове и с VPN и без VPN просто не рови, не си струва. 3. Като си смениш IP адреса, можеш да избегнеш ценовата дискриминация на авиокомпаниите. Ако си в София и търсиш полети от България, цената ще е една, ако си в Йордания и търсиш полети от България, цената обаче вероятно ще е друга. С VPN ги финтираш, те не знаят откъде влизаш наистина, така че можеш да сравниш офертите от различните страни. И 4. Повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, отново на същия принцип. Като смениш локацията си, дадената платформа ти отваря базата данни, предвидени за съответната държава. Само $1.97 месечно при 2-годишен договор ще ти струва Surfsharkската защита и новите възможности, които ще получиш с нея. А при използване на промокода ЧЕФО ще получите още 3 безплатни месеца. С един профил може да използвате неограничен брой устройства, телефони, таблети, лаптопи и прочее. Линк отдолу в описанието. Мирси! В миналия клип припомних Георги Димитров и неговите порази. Тук разказът ми логично достига до неговия наследник. Вижте кой е управлявал България между Георги Димитров и Тодор Живков и какви ги е надробил той. Премиерът на България между 50-та и 56-та година се казва Вълко Червенков. Култът му към личността, основополагащ всеки тоталитарен режим, е неизменна част от управлението му. Наративът е един и същ навсякъде по света, като почнем от Ким Ир Сен в Северна Корея, дядото на Ким Чен Ун и стигнем до наш Вълко. Много ефектно. Кой избира Червенков според вас? Свободния български народ? Не точно. Разбира се, че Сталин. Вълко е живял 20 години в Москва и това го прави изключително подходящо за работната позиция, но и не сам.
Волко бил облъчен от личността на Сталин, той бил особено жесток в името на Сталин и да, бил е идеалист, ама идеал може да ти е и свободата, може и да ти е потисничеството, нали така? Продукт на нездравата му спорно хетеросексуална фиксация били и преименуванията на редица български неща с името на Сталин. Педал ли е, дедо знам? Любимата ни Варна станала Сталин и имало паметник на диктатора там, където сега има слънчев часовник на входа на Морската. На 27 юли тази година хиляди трудещи се от град Сталин присъстваха на тържествата по случай празника на съветския военно-морски и въздушен флот. Най-високият връх на Балканите, Мусала, става връх Сталин. Улици, заводи, училища Сталин. Вече се сещам как Волко е викал на жена си по време на бурни нощи. Не те е срам! Дори чисто визуално Червенков подражавал на Сталин. Управлението му е запомнено с причиняването на грандиозни строежи в следвоенна, разрушена и икономически изтощена България. По негово време са построени Дунав мост, социалистическият град Димитровград, десетки предприятия и язовири. Разрушеният от бомби център на София е досъборен, за да изникнат там партийния дом, Софийската опера, полиграфическият комбинат, националния стадион Васил Левски, Пирогов, монументът на окупационната червена армия. Ще кажете, какъв патриот? Какъв строител? Прекрасен е, незабравим! Какъв истински икономически бум? С една малка подробност, зрители. Всичко това е построено с задължителен, доброволен труд. Повтарям, задължителен, доброволен труд. Кой ще им даде пари? Аз точно не съм видял от комунизма. За всички. Хирург, цигулар, футболист, заболекар, ма няма никакво значение какъв си. Бягай да мъкнеш камъни и да дълбаеш канавки. Вълко прави цялата страна да прилича на лагер. Ама не летен лагер. Концлагер. Това е все едно аз и ти да ходим да си дострояваме сами магистрала Хемус. Или да си пренареждаме сами паветата. Доброволците са популярни като бригадирско движение, в което движение искат, не искат, участват също ученици и студенти. Любопитно е да се отбележи, че първите бригадирски инициативи са от преди комунизма и са повлияни от подобно движение сред фашистите в Италия. Каква поредна изненада и неочаквана прилика между фашизъм и комунизъм. След смъртта на Сталин през 53-та култът към личността му в СССР е силно критикуван и Червенков знае, че това може да му коства поста MVP на България, където досега е налагал същият култ към себе си. Той прегрупира всичките ешалони на партията, за да не излезе така, че е най-важен, но тук допуска една много съществена грешка. За първи секретар на ЦК на БКП назначава най-простоватата и раболепна опция Тодор Живков. Вълко смята Тошко за безвреден и безопасен. Вълко бърка и Вълко ще бъде свален от Тошко. Истински творец на своята съдба. Нищо не стои над партията, скъпи другари. Освен, разбира се, личните интереси. Добре, какво имаме до сега? Изтребване посредством народен съд, мъчения посредством лагери, липсва ми нещо. А, да, малко кражби за вкус. Време е да припомним най-мащабното престъпление на комунизма срещу българите. Колективизацията. Пичове, това съдържание достига до вас безплатно, като е направено с много любов и усилия. Сещате се, че за да продължа да правя това, вместо да реагирам на най-новия чалга клип, ми е нужна вашата подкрепа. Няма нужда да ми изпращате по български пощи черна или бяла техника, но пък едно. Може да оставите коментар с бъкшиш с опцията на YouTube Thanks в полето на лайк бутона. 30% остава в поробителя YouTube, обаче за това в пъти повече предпочитам вариант номер 2. Да ми станете абонат в Patreon с месечен абонамент, така неминуемо ще мога да повиша и количеството на видеята, наемайки си монтажист. Или 3. Ако сте фен на еднократните транзакции, ето на този мейл, ето тук на PayPal, може да ми пратите 10 000 долара. Благодаря, трудът за вашия кеф продължава. Поредно безумие, поредна гениална идея на БКП. Да ограбим всички селяни и да ги съберем на едно място. Разбира се, то отново е по модел на простотиите на Сталин в СССР, където населените се изела земята и създали колективни ферми, наречени колхози. И само между другото така, по време на колективизацията в СССР измират около 12 милиона души от глад. Повтарям, 12 милиона. Аз точно не съм видял от комунизма. Руснаците прибягват даже масово до канибализъм и започват да се ядат едни други. Много ефектно. Сталин много приятно момче. Как да не кръстиш Варна на негово име? През 50-те години в България в селата живеят близо 80% от населението и икономиката е пряко зависима от земеделието. Вълко естествено подражава на своя мокър сън Сталин и доразвива национализацията на частна собственост. Сирич, кой си ти да имаш нещо частно, я го давай на властта. Пика, пика, мир! Пика, пика, мир!
Така се появяват ТКЗС-тата, трудови кооперативни земеделски стопанства. При ТКЗС цялата земя е обща. Селените не са собственици, а само крепостници, които да бачкат. Участието им в тях било доброволно, но комунистите виждат, че никой луд не ще да си дава земята на държавата, за да може после да работи същата земя за мизерни ставки и, разбира се, отново започват репресии. Няма мое, няма твое, всичко става тяхно, ама те минават с номера, че всичко става наше. Аз точно не съм видял от комунизма. Това е все едно да отвориш ресторант, държавата да ти го вземе и да те принуди да работиш в същия ресторант, за да не умреш от глад. Сещате се, че оставени без земя и прехрана, селените на места предизвикват размирици с убити и ранени. Друг виден български филантроп на име Тодор Живков лично участва в потушаване на селски бунтове в северо-западна България през 51-а, заради което е награден. Браво, бай Тошо, как да не ме пере носталгията по теб. Репресиите срещу селените продължават до началото на 60-те, когато и последните ниви стават общо народна собственост. Това напълно обяснява масовото бягство от селата, продължило до края на комунизма. Един земеделски народ в свещена връзка с земята си е силово преформатиран в аморфна маса без право на глас. После се чудим, що сега никой не иска да копа на нивата. След тези престъпни действия спрямо народа ни, появата на съпротива е най-логичното нещо. Горянството е въоръжената съпротива срещу комунизма между 45-та и 58-та година. Хората, които я извършвали, се криели в гората и оттам горяни. Значителна част от тях са земеделците, останали без земя от колективизацията. Мнозина се присъединяват към това движение, но повярвайте ми, не става дума само за земя. Става дума и за свобода. Всички горяни, преминали през четите, са между 6 и 8 хиляди души, като съпротивата на новите хайдути е най-силна в Южна България. Старозагорско, Сливенско, Пиринско. Те имат даже свое задгранично радио Горянин. Той излъчва от околностите на Атина, но се сещате, че едва ли е било като Enjoy или Веселина. Емисиите са започвали с марша Един завет. И са завършвали с Шум и Марица. Един завет е един от най-известните български военни маршове, а Шум и Марица е националният химн на България от 1886 до пагубната 1944. Комунистите впрегват целия си военен апарат, за да унищожат горяните. Една от големите чети е на Георги Стоянов Търпана. Наброяваща стотина души в Сливенския Балкан. Срещу тях са пратени около 14 000 войници, барабар с наш демократ и филантроп Вълко Червенков. 14 000 към 100! Страхът на властта е пословичен. Дори бунтовници да има в почти цялата страна, те са организирани на малки банди, което обрича цялата организация на неуспех. Отрядите нямали централизирано ръководство, което логично довело до слаба координация между тях. По-важно е друго. Ясно на всички е, че комунистите и техните деца ще искат спомена за тези хора, борци срещу техния режим, да избледнее и накрая да го няма. Все си мисля, че е хубаво да си припомняме, че сегашната ни свобода не е дошла даром. За нея са давали живота си българи срещу османската власт, за нея са давали живота си българи и срещу комунистическата власт. Клетвата на горянското движение, мисля, казва достатъчно за тяхната идеология. Обещавам пред целия български народ да се боря за неговото освобождение и за да възтържествуват свободата и демокрацията. Зная, че всяко свое воля и предателство се наказват със смърт. Заклех се. Свобода, демокрация, такива неща, към които ми се ще да се стремим и днес. Че алтернативата вече сме видели. Не благодаря. Данке шойн. Не благодаря. Данке шойн. Той то, приятели, малко ни е тъжна работата, ама така е било писано. Не призовавам да се тричат комунисти, призовавам само единствено към будност, ангажираност и непримиримост. Само така политическият живот и на последните останали номенклатурни отломки може да се скъси неимоверно. И няма да ви лъжа, истински ми се живее в държава свободна от агенти, генерали и десари. Държава, чието управление е свободно от внуците на масови убийци и легнали на Москва предатели. И вярвам, че дори и да не го заявявате гласно, и вие сте така.
Ако този клип ви е харесал, цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Напомням ви, че ако харесвате това видео съдържание, може да му станете спонсор с YouTube бутона Thanks, месечен абонамент в Patreon или директно на PayPal ми, на ето този имейл тук. В следващия клип от поредицата ще си поговорим за държавна сигурност, Тодор Живков, пионерчета, чавдарчета и други дебилизми. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. И като за финал на годината, две думи. През 2022 каналът ми зави окончателно в политическите тематики. Разделих аудиторията си и едни започнаха да се припознават все повече в посланията ми, други пък ме намразиха. Не съжалявам обаче за нито една изречена от мен дума, защото правих нещата така, както съм ги чувствал и не направих завой в неща, от които после да ме е срам. Не се водя от рубли, долари, еврота или левове, не се водя от това кой какво ще напише в коментар, водя се единствено от това какво смятам за правилно и как се чувствам полезен. Всичко това ще продължи точно така, както беше през 2022 и през 2023. Весела Коледа, честита нова година, все по-малко комунисти във властта и 3% за Костя на изборите до година. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!